Здравей, България! В Михаил Дюзев от Дарик Радио продължаваме напред, за да стигнем до следната информация. Мик Джагър, Джони Деп, Джастин Тимбърлейк и още куп световни звезди тук на една сцена в София. Аз като прочетох преди няколко дни тази информация, някъде в интернет погледнах датата на сайта, в който четях и видях, че не е 1 април. Да. Обаче, сега ще зададем многото въпроси, които са натрупани около този концерт. Към Живко Ботев, той е организатор на концерта и основател на фондация Мир за теб, Мир за мен. Здравейте! Здравейте! На вашите зрители също. Възможно ли е да се случи този концерт? Това се питат всички подкрепили. Аз сега ще вляза и в Фейсбук събитието. Хиляди, десетки хиляди вече. При мен е лесен отговор, защото знам, че ще се случи. Ще се случи. Вие сте убеден? Да, знам. Защо не присъства в официалните програми на Мик Джагър, Джони Деп и Джастин Тимбърлейк? Влязоха колегите преди няколко дня и сега Мишо е влизал в официалните им сайтове. Не присъства този концерт в техните програми. Лесен отговор, технологично време. Другия понеделник ми задайте същия въпрос и вече ще знаете отговора сами. Защо обявихте, че Ирина Бокова ще бъде патрон на този концерт тук в София, без тя да е отговорила да? Не, никога не сме казвали, че тя ще бъде патрон, а че пожелаваме да бъде патрон, т.е. помолихме да бъде патрон и чакаме нейният отговор тези дни. Ние с нея обаче и с ЮНЕСКО работим от февруари месец. Провели сме много разговори вече заедно. Бил съм няколко пъти в квартирата главната в Париж. И с страхотната помощ на техните отдели за посланници на добра воля, част от големите звезди, не от най-топ звездите, но така сравнително добре познати имена, ще присъстват благодарение на това, че те са посланници на добра воля към ЮНЕСКО. Ние имаме едно кратко съобщение от хора на Ирина Бокова, които работят с нея в България. Казват ни, че ЮНЕСКО няма да даде патронаж на концерта, тъй като организацията не дава патронаж на събития, на които се събират средства. А то се оказва, че всъщност не просто ще се събират средства, и не са събрани средства за организиране на концерт, който, предвид начинът по който се организират такива грандиозни събития, няма как да бъдат събрани парите. Позволете да се усъмня в това до октомври, когато казвате, че ще се проведе. Кои пари няма как да се съберат? Нали вие заявявате, че няма средства за провеждане на концерта и разчитате на хора, които да ви помогнат? Къде го казваме това нещо? Може би аз съм прочела грешна информация в интернет. Кажете как е. Напротив, много добре си вървят средствата. Тоест покриването на разходите на концерта, това ли? Да. Покриването на разходите на концерта е в много сериозен подем. Значи правилно това, което съм прочела. Кое? Че в момента събирате средствата за организиране на нещо, което винаги са добре. Винаги са добре. Те са на различни етапи нуждите от средствата. До този етап никога не сме изоставали с парите, които трябват за този етап. За следващия етап трябват и други пари, които вече са готови и те ще бъдат за следващия етап. И накрая остават едни технологични пари, когато се строи сцената и така нататък. И така. Нямаме проблеми с спонсорството. Благодаря на всичките, които до сега ни помагат. Колко месеца всъщност до 1 октомври? 2,5, малко повече. Това според вас нормално време ли е? Или, естествено, че не, ако не бяхме кратко време. Да. Естествено, ако не бяхме почнали ноември месец. Това нещо го правим от ноември месец. Това, че го обявяваме сега, е нашата стратегия. Започва българското футболно първенство. Датите горе-долу са ясни за мачовете. А вие преговаряли сте с националния стадион, защото това е мястото, където трябва да се проведе концерт. Преди 5 дни минахме с екипа на националния стадион по датите и видяхме, че е напълно възможно. Запазена е нашата дата. Запазени са няколко дни преди това за строеж и няколко дни след това за разваляне на сцени, осветление и така нататък. Всичко е наред. А кой ще реализира самия концерт? Чисто като продуцентска компания, така да кажем. Цялата организация, звук и така нататък. С кой работите? Да. Веднага. Това са Жокер Медиа Рентал и Динакорд заедно, защото събитието е доста голямо и сами няма да може да се справи нито едната, нито другата компания. Плюс TV1, които ще заснемат. Но те по принцип те са, които заснемат винаги големи събития. Господин Румен Ковачев. От Националния стадион обаче вчера са казали при наша проверка, че
Все още не е подписан договор. Договорът е в момента в изчистване, защото договорът, който те ни пратиха е с стандартен вид, който е повече за спортни събития. Има някои неща, които не съвпадат с концертни събития. И днеска, утре ще бъде почистен и най-късно до сряда ще бъде подписан. Защо се обявява събитие, което тепърва ще бъде организирано с евентуален патрон, бе организирано с евентуална локация националния стадион и звездите още не са потвърдили 100% участие, щом не са пуснали на официалните си сайтове тези дати? Защо не го обявихте, когато всичко е готово? Това е частно събитие. То няма нужда нито от патронаж, нито от обществена, в смисъл като обществени организации или политически организации подкрепа. Даже обратното, съвсем съзнателно бягаме. Вие искате патрон Ирина Бокова? Не, то няма нужда. То е... Защо споменахте името тогава на пресконференцията? Защото до сега работиме с тях. И ние, доволни от факта каквото сме свършили до тук, я помолихме да, ако иска, да оглави това, т.е. да го открие събитието. Щом смятате, че те са открили клаузи, по които не могат да го правят, няма никакъв проблем. Ние пак сме благодарни на всичко, което са свършили до тук. А каква е дейността на фундацията Мир за теб, Мир за мен? Тя се създаде само за тази кампания. Само за да. Да, защото ноември месец, когато схрумна ми в моята глава, честно казвам, когато се случиха събитията в Париж, ми стана много тъпо. И реших, че е време да се направи нещо. Аз съм режисьор от много години. Да се направи нещо, което само артистите могат смело да го изрекат от стадион, от платформа някаква. И да кажем, че света просто не може повече така да продължава. Какви хора ви дават средства? Защото разбирам, че вие чрез тази пресконференция ще набирате и средства за различните етапи за организиране на концерта. А ако не се организира концерта, ще им върнете ли парите? До сега работим с Стопанска камера, с господин Божидар Данев. Благодаря, Божидаре. И с няколко други. Примерно, хотел Маринела дава безвъзмездно територията си за нощувка на всичките участници в мероприятието, плюс изхранване, извозване и така нататък, което са сериозни пера. Само ще ви помоля реклама да направите. Реклама ли беше това? Съжалявам. Да, ако те първо предстоят такива споменавания да се спрете. Питате кои, аз казвам кои, нали? Добре. Все още обаче имат сега, не може да отречете това, че хората се съмняват, че е възможно да се случи. И не ме разбирате погрешно и мен и Ани, ние искаме тези хора да дойдат. Така не ви от сега. Но не трябва ли да направите още една стъпка и струва ми се най-важната. Сега в времето на новите технологии е много лесно да помолите Джастин Тимбърлейк да запише едно видеообръщение. Ако е потвърдил. Много добър стратекст. Точно това ще направят другата седмица. Другата седмица пристигат 10-секундни тизъри, които ще ви ги пускаме на бавни порции, за да не загубиме така нерва. А правите връзка с големите концерти Live 8, ако не се лъжа. Няма нещо. Но това не е... Концертът не е част от тази кампания. Веднага ще ви говоря. Не, това няма такава кампанията, няма такъв бранд. Да, то няма такъв бранд. Така, първият човек, към който се обърнах, беше Харви Голдсмит в Лондон. Отидох човека, който направи 85-та година и викам: Чичо Харви, как се прави тази работа? Искаме да го направим в София, един малък град в една малка държава. Защото ако помолиме пак да го правим в някаква англоязична държава, клише. Аз съм българин, искам да бъда в България. Той викаме, това е страхотен номер. Това е, вика, даже ще спечелиш от това, че е в света. И каза, обаче много трудно. Вече не 85, артистите малко са ще ти е трудно. Ще помагаме каквото можем. Но всичко това буксуваше до момента, в който срещнахме господин Робин Димаджио като един ужасно добър световен промоутър и който ужасно добре прегърна тази идея, заобича и от 3 седмици отдава 24/7 времето си за нея. Тук е в момента. На 2 октомври, ако Мик Джагър не е в София? На 2 октомври, ако не е в София, значи излетял след концерта веднага. На 1 ни трябва тук. Добре. Концертът трябва да продължи доста дълго, ако не се лъжа. Минимум 10 часа. Поканили сме страшно много други изпълнители. Смайли от Румъния и така, да не казвам още. Нали. Ще подредиме това, но Европа ще бъде представена доста активно. Китай, Джени Шен, Русия, Индия, Бразилия, Ливан. Филип Киркоров потвърдил ли участие? Филип Киркоров, оня ден един от моите партньори беше на телефона с него. Той не знаеше за Мик Джагър, но е спрял да говори,
когато е чул името и е казал, как мога да си представите, че няма съм там. А Мик Джагър е потвърдил, така ли? Да изчакаме другия понеделник за едни нови изненади. Джони Деп също, да не пропускаме Джони Деп. Не И само. Антонио Бандерас ли? Антонио Бандерас. Аз лично най-се кефа, между другото, на Earth, Wind and Fire. Те почти не са идвали в Европа. Те оня ден имаха в Роттердам един от първите си концерти. Ето ви една този разговор. топка, ви подаряваме, която е топ реплика на тази, която се игра финала с нощи. И ви поръчвам, ако може, съберете автографите на Мик Джагър, Джони Деп, Джастин Тимбърлейк на тази топка. Добра идея. Добра идея.